И не го казвам, за да рекламирам тия строители. Аз живея в къща, моите приоритети за лично ползване са коренно различни, но аз съм като дете на 80-те години и знам какво е да си играеш на улицата на спокойствие. По мое мнение, прозореца, в който ще можем да купуваме подобни проекти, се стеснява. Говоря за по-големите проекти. Се стеснява и цените на такива имоти, като тези, които аз искам да притежавам, ще стават доста по-тежки от сега. Много сериозно комплексче, който бях изумен от това колко зле е направено. Цялата реализация. Говориме за маски, шпаковки, зидане, ужасно скапани тухли, тухлата гърми, закачаш един дюбел, тухлата направо се взривява в стената. Много калпаво направено, много спестено. Нали, пак нека хората да не го приемат така, че нали, всеки може да изтегли ипотека и потребителски и да направи фиксен флип. 99% от случаите не се получава точно така. Добре, според тебе, кои са основните грешки, които хората допускат при наемането на бригада, при започването на целия процес с фиксен флип? С фиксен флип конкретно много хора масово бъркат с строителството, което да купуват. И с локациите, и с етажността. А ако искат безопасна сделка, трябва да гледат само средни етажи, хубави изложения имоти. Защото тогава ще имат най-широк кръг от публика, която да дойде да гледа тия имоти и да иска да ги купува. Ако си рисков играч като мене, имаш умения, можеш да си позволиш да купуваш последни етажи, партери, вкопани и всякакви такива бокуци, които повечето хора ги подминават. Но аз знам какво да направя с имота. Ако ти не знаеш с конкретен крив имот какво да направиш, по-добре не го купувай. Нали, със сигурност е хубаво да отбягват да си купуват тавани, мазета, сутерени, партери и криви имоти, които имат нужда от много сериозни преустройства или реформи вътре. Със сигурност това трябва да го отбягват. Правим впечатление, че има хора, които купуват и казват, на тази локация сме го купили на хикс пари, което е добра сделка, но реализацията им след това не е добра, защото нямат пространствено мислене. Когато нямаш добро пространствено мислене, трябва да разчиташ на екип, който да върви за тебе. Най-малкото намери грамотен мебелист. Има достатъчно грамотно. В София има стотици много добри мебелисти, конкретно, които могат да отворят очите на тема пространства на всеки един човек, който прави ремонт. Не да почнат да правят ремонта и след това да извикат мебелист. Не да почнат да правят ремонта и да кажат след това ще си купим готови мебели от магазина и ще ги напастаме по помещенията. Не става. За да изкараш пари в този бизнес, ако купуваш старо строителство, то ще е кьопаво. То ще е криво, ще е с скосявания, ще е вкопано, ще е с лошо изложение, ще трябва да правиш общи части, ще трябва да правиш общи ремонти. И в същото време, ти ако не знаеш как да му оптимизираш пространството на това жилище и да го облагородиш около него, не ти трябва. И за да ти е безопасна сделката и за да не грешиш, си купуваш, търсиш си среден етаж, правилно изложение. Като каза вкопано, ще разкажеш ли за жилището на Раковска? Май то беше такъв казус. Той е на Раковска, той е на Неофит Рилски малко преди Раковска. Ами това е един имот, който аз съм го кръстил Пещерата 2, защото правих вече едно вкопано, но ново строителство. Този проект е много интересен. Това е апартамент, който е по царско време строена сградата. Ако не се лъжа, 39-40 година някъде горе-долу е сградата, като това се води портиерен апартамент. Повечето хора си мислиха, че сме взели и сме обединявали някакви мазета и сме избивали прозорци, за да има... Не, това е от създаването на сградата. В целия център на София има подобни имоти, които дали са от към улицата или от към вътрешния двор, са били предвидени за портиер, за чистач, за такива неща, да се ползват от тях. Този имот го борихме за покупка близо 6-7 месеца. Продавача беше чужденец, беше го купил доста отдавна, беше се борил с ремонта вътре, майсторите му бяха взели парите, нищо не бяха направили, смисъл, резултата беше плачевен отвътре. Замисъл му е бил приличен, но резултата беше ужасен. И при него така се бяха стекли нещата, че го бяха релокирали от България, той е в IT индустрията в Германия.
Той каза, имах желанието да го давам Airbnb, обаче майсторите ми събраха парите и нищо не направиха, защото не съм българин. И го продаваше. Този имот има толкова много казуси като имот, защото е крайно занемарен бил около него всичко. Общите части около него, двора с който граничи, защото той гледа към вътрешен двор. Отводняването на сградата като улуци. Беше гръмнала канализацията, която е точно пред имота. Имота се наводняваше и той е правил какви ли не вътре магари, беше лепил депрон, отвътре беше мазано с хидроизолация, отвънка бяха слагали мембрана, която може да спира водата, но истината е, че беше леш апартамента, горе-долу до 1 метър във височина, стените се бяха надули от влага. И аз на първите кадри, които качих в моя канал, хората бяха направо шокирани от състоянието на имота. Ти гледаш локация 10 от 10 за София. Наистина, ако искаш да си в района на Витошка, НДК, Раковска, Патриархите, там това е локацията, 10 от 10. Сградата не е никак лоша, има някаква история на всичкото отгоре в сградата. Нали, като цяло, супер. Като формат на апартамента, като размер, също много добре, защото е нещо между едностаен и двустаен, се получава на практика. Тоест имаме един апартамент, който в един вариант може да го разглеждаме като много голям едностаен, като тип студио, в другия вариант може да го изглеждаме като по-маломерен двустаен. Аз правя един хибрид между двете неща и ще го показвам в завършен вид скоро. Но този имот повечето хора не биха купили такъв имот и не трябва да купуват, ако нямат опит. Защото това е имот, който ти ще влезеш и кажеш, той е еди колко си квадратни метра, значи ремонт ще ми излезе еди колко си пари. Ремонт излиза на такъв имот по 2, по 3. Да, това ще те питам с твой ремонт, как ти излиза накрая сметката. Ще прехвърлиме със сигурност 1500-1800 евро. Като сума спрямо квадратурата на самия имот. Очаквам крайния бюджет с всички казуси, които правиме, облагородяване на двор и така нататък, да прехвърлиме 100 000 лева. Както казах, имотът е супер малък. А ти сега този имот с цел отдаване под наем ли си го взел или препродажба? Първоначалната ми идея беше да го държа под наем. Защото е такава локация, реално, която е трудно е да продадеш такава локация. Много хора, когато влизах в тази сделка, ми казаха, включително мои партньори, с които работя, които имат на подобни локации имоти, казаха, не го продавай за нищо на света. В същото време аз самия го разглеждам този имот, че когато остарея и вече не живея активно в България или активно в София дори, ако имам някакво жилище в София, това би било идеално за мен. Защото си представям за мен и съпругата ми точно такъв размер жилище. За какво ти е по-голямо жилище? Защо трябва да му рубуваш? Нека да е лесно за поддържане, нека да излезна пеша и да си затворя очите за върта и на където се спра, натам да тръгна и да взема, да влезна в заведение, да имам магазини, да имам всичко, защото идеален център. И идеята ми беше да го задържа или до 3 години под наем и след това да го препродам, за да мога да използвам капитала от него, за да си доплатя жилища, които съм купил на зелено, което беше супер сценария, защото щях да изплатя цялостно ремонта на апартамента за 3 години, след което щях да с парите да си доплатя другите 2 имота, които съм купил с 2 апартамента с 2 гаража. Но ще влизам в по-големия проект. Смятам всичко поетапно в тази година, което е в София, да започна да го продавам. И част от нещата, които са извън София също, да ги ликвидирам, за да мога да се пренасоча към сградите, тъй като по мое мнение прозореца, в който ще можем да купуваме подобни проекти, се стеснява. Говоря за по-големите проекти. Се стеснява и цените на такива имоти, като тези, които аз искам да притежавам, ще стават доста по-тежки от сега. Колкото и да е странно на този пазар в момента, който хората казват, че е рекорден, за мен това е, може би, една вратичка от 1 или 2 години, в които ще мога да купя няколко такива сгради, които да се отдават изцяло под наем. Това е идеята и за съжаление ще трябва да се разделя с този имот. Очаквам да е готов в края на февруари или началото на март месец и съответно ще излиза на пазара след това за продажба. Цената ще му е брутална. Най-вероятно ще поставим някой друг рекорд в района.
Но такъв е живота. Мисъл, не... На тези имоти аз знам какво правя, знам как да изглеждат, знам какви материали да вложа и вътре като влезеш в него, компромис по отношение на изпълнението няма да има. Компромис по отношение на общите части няма да има. То голям плюс е и главното, че няма и предлагане. Няма предлагане в районите ти, ако няма да има аналогичен апартамент на това. Това е плюса на тези локации. Трудно е да намериш аналог. Да, то за това не продават. То другата причина да не се продават е, че една много голяма част от тези локации са съсредоточени в много малък кръг хора, които да имат собственост там. Нали, ако някой от зрителите е малко по-запознат, може да се поинтересува конкретно на пешеходната зона на Витошка. Колко са реално собственици, т.е. колко са инвеститорите. Защото аз сещам за 3, които са основни играчи там. Нали, говориме за портфолия. Десетки имоти на първа линия на Витошка в говоря пешеходната зона от Алабин до Патриаршките имоти. Не се допуска всеки на... Не, че не се допуска. Места. Просто тези хора имат такива капитали, които тях много цената на квадратен метър не ги интересува. Той ще купи за 5 евра за тотален основен ремонт и ще си го направи и ще си го дава под наем, защото за тях е въпрос на имидж, дадената локация и въпрос на това, че те купуват трофейни имоти. По този начин е било и в Европа. И продължава да е по този начин, но разликата е, че вече на подобни локации всичките имоти са изкупени. И аз гледах епизода с Иво, той точно това и той ти разкаже, как в определени градове, в идеалните локации, просто за поетапно, бавно, през поколения са успяли да съберат пъзела и да наредят изцяло собственост в една фамилия, една компания или един фонд, който той да отдава тези имоти. И повечето хора, като чуят, защото в София, между другото, има имоти, които се продаваха на по 10 000 евро. Видяхме такива сделки тая година, 24-та. Аз видях на мои познати, които реализираха една такава сделка. Чух за още няколко, до които не съм се докоснал, но едната я видях от първо лице. За ново строителство и аз знам, но старо строителство. Говорим за старо строителство. За ново строителство за 10 евра, май само на оборище чух за една сграда, която е имало продажба. Иначе такива по 5-6 евра видяхме няколко. Между другото, интересно, преди малко споменах Сърбия и понеже говорим за имоти по 10 евра, в Сърбия си има цял нов квартал, който в момента се прави покрай Дунава, сериозно строителство, луксозно, затворен комплекс, който там си продават на 10 евра и имат продажби. Но в Сърбия като цяло цените са по-високи от много София. По-високи. Много по-високи, да. В София в момента мисля, че 2400, ако не се лъжа. Около 3000 евро. Не, 4 е. Вече за 24-та година, да. За 24-та година средната пазарна цена е станала 4000 в Белград конкретно. Да. Което е, нали, виж какъв парадокс. Те нито са в Европейския съюз, нито са в НАТО, нито са в Шенген, нито са в еврозона и имат такива цени. И трябва да анализираме тия фактори в Сърбия на какво се дължат, дали са приложими. Според мен един фактор е, че при нас пазара е малко по-разпръснат. Пловдив, Варна, Бургас, докато там много по-средоточен е върху Белград. Така е. Да. Така е. Къде другаде? Ниш? Евентуално къде може да... Има и други градове, които работят, но няма нищо общо с това, е като нива. Белград все пак беше разрушен преди 2 десетилетия и много ново се построи там. Тук продължаваме средната стойност много да се размива заради много старо строителство, заради много панелно строителство и тя е доста по-шарена, отколкото в Белград. Там е вече най-вероятно преобладава новото строителство изцяло. Не мога да го кажа, нали, не съм гледал като статистики как са им жилищата като брой, но предполагам, че вече са прескочили бариерата. Но интересното е, че премиум строителството много се увеличи като обем. И то говориме и в България, и в други държави, които са, нали, на нашото дередже. Просто хората поживяха в стари сгради, строени 70-80 години, видяха техния негатив. После поживяха в строителство, което е от 90-та до 2006-2007, което в 90% от себе си е ужасно. Нали, защото е строено в смътните години, когато най-много е гледал строителя да открадне, най-малко да вложи, не е имал толкова квалифициран труд. Нямаше и такива материали в интерес на истината, каквито има в момента.
Но и опита най-малкото са го нямали строителите. Опита е един от големите фактори, но един от другите фактори беше и регулациите. Знаеш много добре колко сгради има в София на по 5, 6, 7 етажа, които нямат асансьори, които са строени точно края на 90-те години. Нали? И много съдат и на Акт 15 от 20 години. Да. Има сгради от 90-те години, които са на Акт 15. Аз се надявам, между другото, да има някаква амнистия за тия сгради, защото наистина ми е жал за хората, които си купили в такива сгради. И сещам се за сградите, които няма да споменавам името на строителя, защото доколкото знам, продължава да строи под някаква форма в момента, но зад магазин Lidl на Тодор Каблешков при Манастирски ливади, там има един печално известни сгради, които те стоят на Акт 15 поне 24-5 години. И е жалко, защото локацията им е 10-10 за квартал. Няма такава локация ти да си на входа на Южния парк, между трите мола и въобще на такова място и тия хора. Между проблемите са точно 2004-2005, тъй като сградите до 2000-та, които не са могли да придобият разрешението, по давност са им го давали. Но после вече влиза друг регламент, от който не става. Хубавото е, че след 2000-та година, нали, тая история с достъпната среда стана и, нали, вече без асансьор няма как да съществува сграда, без дадени неща няма пак как да съществува сграда, но по мое мнение до 2007-2010 година може би 80-90% от строителството е много калпово. Аз съм ремонтирал такива имоти, ужасяващи бяха. Даже имам един имот 2012 актуван, който в скъп квартал много, много сериозно комплексче, който бях изумен от това колко зле е направено. Цялата реализация. Говориме за маски, шпаковки, зидане, ужасно скапани тухли. Тухлата гърми, закачаш един дюбел, тухлата направо се взривява в стената. Много калпаво направени, много спестено. И понеже хората го преживяха това цялото нещо, живяха в такива сгради, победстваха и сега като видят малко по-хубаво качество или доста по-хубаво качество, се хвърлят. Интересното е, че се хвърлят не само, нали, повечето хора си представят премиум строителство, Лозенец, Стрелбище, Вазов, Изток, разни такива квартали. А започнаха да се хвърлят в квартали като Дружба, квартали като Люлин, като Надежда. Тоест ти си живял доста години в този квартал, харесва ти квартала очевидно и в един момент обаче виждаш недостатъка на имота, в който живееш. Дали е като размер, като изложение, дали е като съседи, като качество на сграда. Виждаш, че има някакви драми и решаваш в крайна сметка, че ако районът те устройва тебе, защо да не си купиш над среден клас строителство, да кажем, в твоя район. И това е вътрешно кварталната миграция, която те първо виждаме. Най-изразена според мен ще я видиме в Витоша, Малинова долина и Кръстова вада и част от Студентски град. По мое мнение, там е много изразено. В квартал Витоша е строено много в този период, за който с тебе си говорим в момента. И можеш да видиш, има подземни реки, има висока вода в почвата, нали? Но не са защитени сградите. И там виждаме най-много сгради, които са сутерените под вода. В Манастирски ливади запад по същия начин има такива сгради, които не са окей. Обаче виж как се получава. Ако си живял в Манастирски ливади запад в скапана сграда, а те, много голяма част от тях са ужасно скапани, защото са строени в този период, и започна да строят някоя готина сграда и виж как хората казват, ние тук сме си свикнали, харесва ни, ще си купиме тук по-скъпо строителство. И макар още инфраструктурно да не са окей тия квартали, да има много какво да се желае по тях, хората, като си свикнали на даден район, бягат от едното в другото строителство. По-скоро сега от запад бягат в изток, защото там по него чисто като инфраструктура го започнаха доста добре. Знаеш, на мен много хубаво впечатление ми прави това, което се случва между булевард България и Черни връх. Mm-hmm. Повечето хора казват, че Кръстова вада запад е ужас. Но проектите, които в момента се работят в Кръстова вада запад и в Манастирски ливади изток, те ще се прилеят и това ще стане един цял район, който е изцяло застроен. Това е най-южният район на София като зона и като точка.
И това е с потенциал да стане изключително скъп район, защото достъпа до околовръстното ти е през 2 булеварда перфектни. От долната страна имаш булеварди, нали, Тодор Каблешков в момента до някъде успяха да го пуснат, така да кажем, нали, с едно леко изключение. Но тази зона цялата там ще стане супер желана, защото се строи в момента в Манастирски ливади изток, както ти каза, яко затворени комплекси, хубави големи сгради. Само големи фирми. Само силните фирми. Виждаме там строят BLD, виждаш колко примерно те построиха. Моните станаха, мисля, в момента Мона 5. 10 000 квадратите. Да. Електрици построиха няколко сгради, много, много адекватни. Като цяло големите строители са в момента съсредоточени точно върху, до сега може би бяха в изток, Манастирски ливади изток и със сигурност зоологическата градина, Кръстова вара зоологическата. Са стотици хиляди. Но имай предвид, че Green District, ако го гледаш, нали, това, което Домекс правят, в Кръстова вада запад, това ще прелее точно на границите до Манастирски ливади изток. И това ще стане един район, който е изцяло нови комплекси, изцяло нови сгради, изцяло премиум строителство. Строителите в момента си правят те самите голяма част от инфраструктурата, знаеш, което е супер неправилно, по мое мнение. Това е абсолютен рекет. Абсолютен. И в крайна сметка ти представи си в какво ще живееш там. Те изграждат трафопостите, изграждат пътищата, тротуари, осветление, всичко, и ти живееш в един изцяло нов свят, който изглежда се едно не си в София. Няма нито едно старо строителство, нито една панелка, нито едно ЕПК. Къщите 100% всичките ще ги съборят в тия райони и ще живееш в едно каре, което няма да е по-лошо от това, което е на хладилника долу, нали, говорейки там за Uptown Square, Soho и нали, да. Няма да е по-лошо каре в никой случай и то няма да е по-лошо каре, защото бизнес центровете са изградени, моловете са изградени. Не забравяй, че говорим за зона, в която имаш достъп в рамките на буквално минути до Мол България, Парк Център, Парадайс Мол и за 3-4 минути можеш да стигнеш до Ринг Мол дори. Изключително удобни чисто от комуникация и от долната страна имаш един от най-хубавите паркове на София все пак, Южния парк. Да. И когато живееш в такъв мащаб, в не само затворен комплекс, ами в група от затворени комплекси, тези, които са на моите години, аз скоро ставам на 37, аз си представям, че децата ми могат да живеят на спокойствие там. До голяма степен. И не го казвам, за да рекламирам тия строители. Аз живея в къща, моите приоритети за лично ползване са коренно различни, но аз съм като дете на 80-те години и знам какво е да си играеш на улицата на спокойствие. Което за съжаление в сегашния формат на София е невъзможно. Аз съм живял докато растях в 3 квартала. Роден съм в центъра, живял съм малко там. Играл съм си на улицата като малък. Живял съм в Надежда Толстой, нали, тази част там около улица Република. Играли сме си на улицата като деца. Не мога да си го представя, ако живея в момента. Нали, нека да ме поправят, ако искат в коментарите хората от Надежда. Но не мога да си представя да си оставя детето само да си играе на улицата с приятели. Не случайно направиха тия детски площадки, защото децата нямаха къде да си играят буквално. Аз самия живея в Бояна и да, аз съм последна къща на улицата, улицата ни е затапена, моите деца могат да играят на улицата, аз се чувствам спокоен. Но дори в Бояна, в голяма част от районите не можеш. Замисли се един докторски паметник. Ужасно скъп, нали, ужасно хубава локация, уж най-хубавите строителства и нови и стари са събрани там, уж най-интелигентните хора, Защо не си оставиш детето на докторски паметник да си играе само? Да, като почнем от там до въздуха в София. За това говориме. Докато много масово хората, и понеже всеки казва скъпо е, много масово хората не осъзнават, че това е фактора, който бута младите клиенти да теглят тези безумни кредити, да плащат тия цени на квадратен метър по 2500, по 3000, по 3500 и по повече за ново строителство и за определени комплекси, защото те искат децата им да усетят това, което те са преживяли като деца. Аз, ако трябваше да живея в апартамент, щях да живея на такова място. Щях да искам сина ми и дъщеря ми, да мога да ги оставя в
двора на комплекса и с другите деца си играят на спокойствие, С без Иво да ги точно мислят. си говорихме за затворените комплекси и как също хората са се съсредоточили точно в такъв тип имоти да инвестират. Той неговите инвестиции са свързани с затворени И аз имам в комплекси, такива комплекси, да, и Значи... това е. С Иво имаме на места, където сме купували по едно и също време, нали, отпреди да се познаваме. Общо взето имаме концепция, която по отношение на този тип имоти е много добра. Другата причина за тия комплекси да се инвестира добре там и да е добре за човек да купува на такова място е, че са много ликвидни тези имоти. Знаеш, когато си купил в една качествена сграда, ти няма нужда да излизаш на пазара. Те ще те купят. Защото ти познаваш всички. В тия затворени комплекси сградите не са в повечето случаи на един етаж по 10 апартамента, са по-малко апартаменти в ход. По-приятелски са настроени хората. В повечето случаи са хора с повече възможности, по-интелигентни. И ти като излезеш и кажеш, дошъл е момента за следващото, ти нямаш нужда от брокер, те директно ще дойдат и ще ти купат имота. Нали, буквално веднага. Докато ако си в една панелка, освен ако много не си подценил имота, няма да веднага да ти го купат. Също важи и за банката. Нали. Купувайки от качествен строител, с история, с добри намерения, с добри взаимоотношения с банките, ти нямаш проблеми да теглиш кредити и да купуваш на тия места. Ти самия се чувстваш защитен. И една голяма част от хората просто се обезвериха в старото строителство. Аз съм преминал през каквото мога да си представиш от старото строителство, съм живял. Първото жилище, в което съм живял, е строено 60-те години, края на 50-те, началото на 60-те, близо до Орлов мост. Там съм роден и съм живял няколко години. Живял съм в панелка в Надежда, както казах. Живял съм в къщата в Бояна. Живял съм извън София в 2 различни града в всевъзможни видове строителство, включително в селски къщи, централна градска част. После съм живял в ново строителство, от това ново строителство, си говорим от 90-те години, най-гадното, най-скапаното, актувано на магия, нали, без сансьор на 5-ти етаж. Живял съм и в такова. После съм живял на много хубава локация 10 от 10 и в ЕПК, и в панелка. И в един момент ти се обезверяваш, защото когато си млад човек, имаш енергия, изкарваш пари и искаш да си направиш качествено жилище, повечето хора искат и в общия час да им е готино, да е направено. Обаче, когато няма енергията от другата страна, от другите хора, и ти имаш примерно в един панелен вход 8 етажа по 3 апартамента, на 24 апартамента, като имаш 7-8 гнили ябълки, които не искат да плащат такси, не искат да участват в ремонти. На всичкото отгоре те са те, които създават проблемите винаги, когато ти правиш ремонт или детето ти вдига шум или нещо друго. Ти в един момент се уморяваш и не искаш да живееш измежду такива хора. Искаш да живееш хора на твоите години. И за да го постигнеш, си търсиш обекти, които ти, отивайки при един инвеститор, дори можеш да му зададеш въпрос. Му кажеш, този апартамент, в този вход на тази сграда или в тази сграда, какви хора са ви клиентите? И веднага могат да ти кажат, ние сме продали, примерно, еди колко си млади семейства, на еди колко си са инвеститори. Можеш да разбереш какви хора можеш да очакваш нататъка. А когато си отишъл с брокера да купуваш, трудно можеш да знаеш в детайли. Трябва да се обадиш на домоуправител, да проучиш историята. Не винаги ще ти кажат всичко. Да, затова и брокера в този случай, той да разбере точно тази информация. Да, знаеш какъв парадокс имам. Ето, ти ме пита преди малко за апартамента в центъра, който правя. Апартамента в центъра е с професионален домоуправител сградата цялата, защото вътре от, да кажем, 20 апартамента, 7 не се използват. 7 имота са или трофейни, или на хора, които не ги вълнуват. Купени са, заключени са, появяват се веднъж на 1-2 години, въобще не ги вълнува сградата. 7. Тоест имаш 1/3 липсваща. Другите хора, една част са застаряващи, една част са млади, които искат по-скоро да правят бизнес или да живеят там. Въпросният професионален домоуправител не вдига телефона, никой не го интересува. Когато не си платил таксата, ще ти напише един гневен имейл да си платиш таксата. Но да се обадиш, да кажеш, има проблем с звънци, или не се почиства хубаво сградата, или имаме проблем с входна врата, или имаме проблем с нещо си, или можеш ли да ни организираш. Те пак са сами. Пак трябва да се оправят сами. И това нещо тормози хората. И те не искат да живеят на такива. Виж един парадокс.
Аз имам много приятели с възможности, които за тях центъра беше мястото. Те не искаха да чуват за други локации, освен идеален център да живеят. Започнаха да бягат по комплексите. Защото в момента, в който влезеш в старото строителство в центъра, не казвам, че всички сгради са така, но има много, които са изключително проблемни и затова хората ги отбягват. Защото просто живота е друг. Аз няколко пъти съм споменал в видеята, че хората не търсят вече локация като точка на картата, а търсят средата на добрия живот. Тоест комбинация от локация, от строителство, от сграда, от съседи, от паркове, от каквото се сетиш, нали? Много, много сериозна комбинация. Повечето хора си затварят възможностите да купуват имоти много грешно, гледайки само точка на картата. Или гледайки само бюджет и по бюджета се ориентират. Ако им е малко по-разширен мирогледа, ще могат да купуват много по-добри сделки. Не само да се съсредоточават, аз съм точно примерно в Младост 4. Да. И имам пример, последните 2 години 6 апартамента съм направил в Дървеница. От тия 6 апартамента повечето хора бяха с желанието да си купат или Студентски, или Малинова, или Младост. Не и Дървеница. Mm-hmm. И всичките, идвайки в карето, в което е сградата, нали, то е затворен комплекс, но казват, ние не можем да повярваме колко е спокойно, каква тишина е тук, на фона на тези квартали, които ние искаме. Студентски град, знаеш, там няма спокойствие. Просто не знам някой, който може да се похвали, че му е тихо и му е спокойно и всичко му е супер. Малинова долина е пълен кошмар за мен. Това е. И ще бъде кошмар още 20 години с това строителство. Младост е хубав квартал. Изключително хубав Младост квартал. 4, не знам дали знаеш, има едно каре, което изведнъж точно срещу бизнес парка се появи до метрото. Да. Ето там е хубав контраста с старото строителство. То е точно до панелките. Да, реално. Да. Ти говориш за до околовръстното и Малинов. Много големи строители са там. Точно така. Зад сватбения салон там тия, които са. Да. Ами, виж, Младост е един много добър пример. Добре е плануван квартал. Отново имаше такова строителство от 90-те, от малко след 2000-та ужасно. Обаче хората си обожават квартала и искат да живеят там. Аз имам хора, които излезаха от панелките и примерно купиха, както споменахме по-рано, BLD, купиха си от BLD или от няколко други строители, които правиха там. Само и само да са в по-читава сграда, защото не издържаха. Но идеята ми беше, че повечето хора, мои клиенти, които съм имал, се бяха съсредоточили това да гледат Младост, да гледат разни други такива райони, но не и квартала, който е по средата. Много хора подценяват Полигона по същия начин. Полигон е много комуникативен квартал. Обаче ти като мислиш само Младост, няма да погледнеш Полигона. В Полигона в момента има няколко невероятни проекта, които са не са затворени комплекси, но пак са мащабни сгради, в които ще имаш фитнес, ще имаш спа, ще имаш заведение, ще имаш офисна зона, coworking space, такива неща, които са важни за моите хора. И ти ако се затвори и гледаш само Младост или само Дружба, няма да обръщаш внимание на Полигона. А Полигона също е подценявана зона там. Нали, говоря като каре. И хората трябва да гледат малко по-широко на имотите, а не да се съсредоточават. Има хора, които искат само в определен блок да купат. Да, ако имаш история с сградата, да, ако познаеш всички, окей, затвори се в тази история. Но ако си отворен на пазара или идваш от друг град или от друга държава и те първи искаш да купуваш имот, не да се затваряш, искам съм в Младост 4 до бизнес парка, защото аз работя в бизнес парк. Ти днеска можеш да работиш в бизнес парка или в Геритич. Това не означава, че там се пенсионираш. Това не са времената от 70-те, от 80-те години. Хората трябва да са по-мобилни, трябва да са по-свободни и най-вече да не си робуват на собственото жилище. Защото им отваря избора към повече имоти. Важно е да има избор. Важно е да има избор, защото повечето хора допускат една емоционална грешка и тя е: аз си затварям опциите за избор и по този начин си се съсипват финансово. Защото ти като си затворен на една дадена локация и искаш да си на тази локация, някой ще ти го вкара. Много сериозно. Защото той ще те усети и ще знае, че ти си точно за това място, че точно там искаш да си. И когато те надушат, веднага ще платиш нещо много по-скъпо, отколкото е. Когато си малко по-отворен на предложения, тогава си свободен и не мислиш. И в крайна сметка, какъв е смисъла, освен
Чисто ако говорим, ако трябва да си близо до родителите ти или до някой друг, много скъп до тебе човек, да се затваряш в една локация. Никакъв. Дори собствен бизнес да правиш, бизнесът ти също трябва да е мобилен. Трябва днеска офиса да ти е моя в Лозенец, трябва да мога да го преместа Марош 4. Марош 4, примерно, ако ми се наложи. Трябва да мога да го преместа в Дружба, ако се наложи. Трябва да си свободен и да си мобилен. Трябва да си постоянно мобилен. За финал, какъв съвет ще дадеш на вашата аудитория? Освен това да гледат средата, когато купуват дадено жилище, да имат опции, да не гледат дадено място. Това, което ще дам като съвет, много важен е да не се изхвърлят финансово, защото ипотеката си е ипотека. Да, лихвата в момента е добра, но трябва винаги да имате едно ум, когато купуват имоти, да са малко по-консервативни по отношение на всички предложения на пазара. И най-важното нещо е да правят много сериозно проучване преди да купят конкретен имот. Да не се доверяват само на това как е направен вътре имота или какъв потенциал има вътре имота, защото някой път зад ниската цена, която е за, да кажем, имот за ремонт, може да стоят много казуси странични или проблемни съседи, които после да ти развалят настроението. И най-важното нещо е просто да са по-отворени към разнообразни предложения. Да не се затварят за това нещо и да правят добра подготовка на сделката. Супер. Благодаря ти много за това участие. Беше изключително интересно. Благодаря за поканата.